Добър ден! Започваме новата седмица с анализите за България Аналитика. Първо, и аз да се присъня към добрите думи на Димитър Бочев за старта, пожелание по-скоро, за старта на Радио Свободна Европа. Много знаменателно е, че Радио Свободна Европа излъчва от Прага, не от Мюнхен, откъдето стана известно вчера, т.е. от Германия, от което стана известно от вчерашното изказване на премиера Борисов, че всъщност ГЕРБ е изцяло инженерингов проект на Германия, финансиран през немски неправителствени организации. И решението на американския конгрес, който фактически контролира Радио Свободна Европа, да възстанови предавания за България, означава само едно, че ние сме се върнали обратно към първото квадратче в шахматната дъска и имаме нужда от някой независим външен репер, който да поправя дефицитите в медийната справедливост и да дава възможност за друго алтернативно мнение. Тъй като знаете, медиите в България са под контрол. И това прави изборите относително ненужни, тъй като при тоталния медиен контрол и неравнопоставеност, вие фактически имате формално правото на избор и демокрацията действа, но реално вие не можете да смените никаква власт по ред причини. Така, да започнем с една много интересна новина. Всъщност аз в последния момент реших да смена темата на мой анализ, тъй като новината е повече от интереса. Всъщност ние не знаем, но благодарение именно на чужди медии разбрахме, че в четвъртък, т.е. при 3 дена или 4, се е провел разговор между председателствия с президентския съвет на Либия и премиера Борисов относно съдбата на танкера Бадър. Още когато възникна този казус, на мен ми беше много странно как ние влизаме в битка, която има много големи залози. Включително такива, които ние не можем да поемем и управляваме като страна. Само да ви кажа, че Либия има изключително място в стратегията на не само на Запад, но и страните на ОПЕК да управляват петролните баланси на света. Още повече, че след 2011 година, когато Кадафи падна от власт, страната все още не може да възстанови потенциална отдобивано злато. А именно нейните капацитети и запаси са онези, които могат в времена на трудно балансиране да натежат в полза на предлагането на достатъчно петролно-суровия пазар, който да държи цените или ниски, или поне не такива, които да могат да дават възможност за диктат на страните производителки. Не случайно възстановяването на Либия върви изключително бавно и сложно. В страната има типично за отново, дори по времето на Кадафи, това разделение, разбира се, съществуваше, но то успяваше с цената на репресии и открито насилие някакси да го потисне. А именно разделението между източка около Бенгази и запада около Триполи. Защо се връщаме на историята с Бадър? Защото това ти да завладееш по толкова безумен начин пиратски петролен танкер, който принадлежи, забележете, на администрацията в Триполи, т.е. на официално признато от ООН правителство, очевидно те вкарва в един режим на геополитически стълкновения, които са много над България. И още тогава си казах, дяло да го вземе това, някой трябва да е действително да не е с ума си, да вкарва България в битка, в която, точно в момент, в който върват изключително тежки натоварения с геополитически ресурс и динамика, битка за овладяване на процесите в глобалната нефтена индустрия, поради което именно Либия успя да получи екземпшън, изключение от квотите,
които ограничаваха производителите на, в страните членки на ОПЕК. Т.е. специално третиране. И ти в този момент да завладееш танкер, който е на официалното правителство, е няма как да не попаднеш в фокуса на внимание и изобщо под стрелите на всички, включително на големите ти съюзници. Както на Запада, разбира се, защото по този начин, вкарвайки Либия в един вътрешен конфликт, вие фактически изваждате от уравнението или поне допринасяте за това тя да не може да реализира потенциала си за добив и най-вече за износ. Каква е историята? Към това аз прибавих и това, което знаех, че генерал Халифа Хафтър, който фактически е силната личност и води тъй наречената Либийска национална армия и който е един от опонентите на централната власт в Триполи, през последната година покани в източните провинции частни армейски структури, тъй наречени частни армии на Русия, в опит да заздрави контрола си, особено при провеждането на операции във връзка с установяването на нов контрол върху нефтените полета и особено върху четирите тъй наречени пристанища на полумесеца в основните износни пристанища за нефт в Либия. И какво излиза? Ние вземаме абсолютно ненужна позиция, даваме си така дума, бургаското пристанище за провеждане на операция, което единственото логично обяснение, поне за много хора на Запад, е да си помислят, че някоя игра е игра над ниво България, в което този танкер е разменна монета, за да може да бъде овладян, пренасочен и взет като страна в полза на силите на генерал Хафтър и по-специално на подкрепящите го руски частни армии, които знаете, че се командват директно от президента Путин през неговите проксита. И сега какво излиза? В четвъртък Борисов говори с шефа на президентски съвет и обещава нещата да се възстановят, което означава де-факто, че се търси път, по който този танкер да бъде върнат на либийските власти. Въпросът е кой и на каква цена вкара България в геополитика отново на страната на губещия и отново като дълга ръка за реализация на нечии чужди интереси, включително на тези на Москва. Вероятно, отговорът на този въпрос, както казваше Боб Дилан, ще се носи в вятър още дълго време, но няма как да не направим този извод, особено когато четем новините за това, че през последния месец в Либия генерал Хафтар е започнал операция по завладяване на най-голямото нефтено находище в страната, което се нарича Шарара и свързаното с него находище Ел-Тейф. И в този смисъл отново си питам. Действително, ние нямаме чак такъв голям ресурс, че да го разпиляваме, като го даваме на бандитски групи, които обслужват други бандитски групи от други държави. Въпросът е че крайно време е горският да влезне и да разде правосъдие, защото авторитета на България струва много повече от някакви тъмни сделки на тъмни сили на тъмно място. Благодаря ви. До утре.